de alguien. Ahí venís, coño. Buena. Acaba. ¡No! Jodas, chico. ¡Ay, qué buena, qué buena! Какая другая, как не знаю, как наша ему показать. В атаката Мартин Тошев и Александър Киров се справиха добре, както и влезлият като резерва нападател на Осасуна и Галина Василев, който вкара третото попадение. Можем да кажем спокойно, че младите ни футболисти имат потенциал, който обаче трябва да бъде развит. На 7 септември в матч срещу Швеция в Ловеч завършва поредния злощастен за нас квалификационен цикъл. Отново последни с 4 точки от 7 мача, което не е допустимо в група заедно с отбори като Израел, Казахстан и Черна гора. Сега всичко е в ръцете на Михаил Мадански, който трябва да докаже, че наистина имаме стън. Надявам се да подобрим това, което сме направили други години. Треньора мисля, че прави много добър състав и мисля, че ще има успех за бъдещето. Vamos, vamos. Buena. Club Deportivo Lunes. Su autor con el dorsal número 16, Basilev. Tienes que estar muy seguro para... Más un lado, vais a basura. Tienes que estar muy seguro para ir. Mamá, ya, mamá. En sustitución del número 11, Orduna. Su autor con el dorsal número 16, Iberín.